Здравейте! Мой гост е професор Петър Ножаров от Института за изследване на климата, атмосферата и водите към БАН. Добре дошли за много години. За много години. Добре заварил. Здравейте на вас и на вашите зрители. Колко актуални стават? Всъщност те от известно време са много актуални вашите теми и въпроси, професор Ножаров. Но преди това ми кажете, за да направим връзка с предишната тема, има ли достатъчно слънце у нас, за да се поставят тези слънчеви панели върху жилищните сгради и административни, разбира се? По принцип има достатъчно слънчевост при нас, имайки предвид, че примерно в страни като Германия, нали, които са много по-на север от нас, също успешно, нали, се поставят такива слънчеви панели, така че в това отношение ние нямаме никакъв проблем да се използват ефективно. Разбира се, с тези ограничения, че нали, ние имаме някакви астрономически ограничения, т.е. те се използват само през деня, нали, смисъл генерират електроенергия. И нали, това, което може би, нали, е любопитно, мога да кажа, последните години, поне последните 30 години, ние имаме едно увеличение на слънчевото греене в България от порядъка на 10%, което се дължи основно на изчистването на атмосферата от аерозоли. И това е любопитно, нали, да се види, защото това нещо се случва малко като случайен ефект. Нали, основният скок, който се наблюдава в слънчевото греене, се случва някъде в началото на 90-те години на миналия век. И това е свързано реално с закриването на много производства, които от соц време, така да кажем, са били тук и, нали, просто промишлеността. Знаете, че... Сега повече слънцегреене. Но... Да, значи по... Предишното, нали, по социалистическо време, така да го кажем, преди 89-та, въобще ни екологията тук малко кого интересуваше. Нали? Въпросът е, през зимата, в тези зимни месеци, в които бихме искали да тези батерии, може би, да ни помогнат за отоплението в сградата, има ли достатъчно слънце? Има, зависи на кои места. Нали, зависи на кои места. Значи негативните форми, както е примерно София като Котовина, Дунавска равнина, Горна Тракийска низина, там имаме често образуване или на мъгли, или на ниска слоеста облачност, която възпрепятства, нали, до определена степен слънчевото греене. И това намалява ефективността, нали, на такива евентуални слънчеви панели. Докато, нали, други места, като особено по Черноморието, малко по-високи, които са издигнати, там съответно имаме малко по-малко часове с мъгли или ниска слоеста облачност, съответно там има по-добри условия. Включително, нали, ако говорим южните квартали на София, да кажем, която е яката по-около Витоша, там има по-добри условия през зимата за слънче. Добре, слънце, това е тема, която ще продължим във връзка с санирането. Guardian написа тези дни, че топ учен от НАСА, макар и бивш, смятан за кръстник на науката за климата, това е Джеймс Хансен, предупреждава, че тази година, може би той казва даже до май месец, ние ще преминем тази психологическа граница от 1,5 градуса по Целзий за топляне. А той казва, до 2030 може да преминем и 2 градуса. Сега тази граница беше определена така от... политически елит, като наистина една граница, след която вече започват да стават доста екстремни, да се получат доста екстремни климатични промени. Какво казвате вие, учените? Колко сериозно ще бъде затоплянето тази година? Значи, сега, това е горе-долу, както когато имате рожден ден, нали? Един ден, примерно, сте на 49, следващия ден сте на 50 години. Има ли някаква разлика? Принципно, няма разлика, нали, сравнително. Говорим, нали, ако тази условна граница, която наистина всеки момент ще бъде премината, нали, на глобално равнище, 1,5 градуса. Тук по-скоро трябва да се разглеждат нещата в дългосрочен аспект, нали? Тоест, да се погледне, примерно, поне 50 годишен период, да се видят, нали, съответно разликите, които ще има. Иначе, че климата става по-екстремен, става по-екстремен, но също трябва да се има предвид, че в различните части на света текат различни процеси. Тоест, някъде може да имаме повече негативни ефекти, някъде може да имаме и позитивни ефекти. Сега колко е повишението? Казвате 1,48 е миналата година, което на практика си е 1,5, да, вече ние го достигаме. Какво ще се случи, след като се мине тази граница от 1,5? Това се обидах да ви кажа, нищо по-различно, отколкото е случило примерно миналата година. Нали, по-скоро вече, когато се натрупат, примерно след 10-20 години, ще видим някаква по-осезаема разлика. Нали, но интензивни, такива частота на интензивни атмосферни явления, с смисъл голяма сила,
ще се увеличи тази честота. Тоест, нали, може да очакваме повече такива явления. Нали, говориме сериозни извалявания. Виждате сега, както ще имаме температурна разлика от днеска за утре. Днес е нали, пробит, утре днеска ще бъде люта зима. Точно така, утре ще е зима. Нали, точно това се дължи, причината е затоплянето и повишаването на температурата. Значи, както се казва, има повече енергия в атмосферата и съответно това интензифицира всички тези процеси. Нали, образуване на циклони, преминаване на фронтове, нали, рязко, бързо. Единственото хубаво, което е позитивно, е, че минават бързо в момента. Нали, т.е. примерно днеска е топло, утре ще стане студено, примерно 1-2 дена ще имаме по-спокойни и след това отново пак ще се затопли. След това пак ще застуде. Нали. И винаги уикенда. Да, но такъв случай, смисъл, снежната покривка, примерно, снежната покривка няма да се задържа за дълго, което при нас напоследък е проблем. Нали, с изчистване, примерно, на София или на големите градове. Така че от тази гледна точка все пак има някакъв позитивизъм. Нали, сега в негативното. Казва, че Ел Ниньо ще оказва влияние и тази година, след това ще изчезне. Да. Това как ще се отрази на климата и на... Сега, значи, то се отразява основно в района на Тихия океан и обкръжаващите го държави. Т.е. тук говорим Северна, Южна Америка, Източна Азия, Австралия, Океания в тези части. В България в общи линии няма връзка. Нали, това правил съм изследвания. Не се констатира поне пряка връзка между Ел Ниньо, когато нали, го има, и климат, температури, валежи в България. Евентуално би могло с някакво изоставане, т.е. не непосредствено, примерно към края на тази година или примерно следващата зима, може и да има ефект, но този ефект се получава, когато има много силно, така да го кажем, Ел Ниньо. В момента не е такъв случай. Сега говорим за глобално затопляне и в същото време виждаме какви огромни студове има на север. Това част от аномалиите ли е или това е нормално? Някой казват, заобщо защо не говорят за затопляне, като виждаме какво застудяване има тази година? Значи това е нормален процес, който се очаква. Сега тук трябва да навлеза в малко научност, нали, ако трябва да го обясня, нали, както е. Нали, но аз частично го обясних. Нали, обикновено те се редуват големи застудявания с затопляне след това. Застудяване с затопляне. Тоест ние нямаме студ, нали, който да остане, да кажем, цялата зима, 3 месеца да бъде. Нали, имаме, примерно, за седмица, две, след това имаме затопляне. Това как се отразява на селското стопанство? Всъщност, тези климатични промени ще окажат влияние върху всички отрасли в нашия живот, като започнем земеделие, здравеопазване, индустрия. Значи върху селското стопанство, първо това, че ние трябва да помислиме вече към преминаване към други култури. Тоест не тези, които типично ние сме отглеждали, във връзка с затоплянето, тоест евентуално по-южни култури. Тоест един вид говорим за приспособяване, просто защото това, което отглеждаме в момента, може да не е приспособено към тези климатични условия. Какво препоръчвате вие да започне да отглежда България? Ами това, което има в Гърция. Маслини. Нали, маслини. София, можем ли да засадим сега маслини? За София още не бих казал, защото ние все пак трябва да си имаме предвид, че сме високо място. Нали, съответно, тук климата е малко по-хладен, но Южна България със сигурност, почти на практика цялото Черноморие, нали, би трябвало да няма проблеми. А какво ще стане с нашите традиционни плодове и зеленчуци? Еми, нашите, каквото можем да отглеждаме, което евентуално е приспособимо към малко по-топли условия, предполагам, няма проблем да продължим да си го отглеждаме, но това, което не става, както се казва вече, просто ще трябва да спрем. Времето лети, много интересен разговор с вас, но мен ме интересува, трябва ли да си планираме и къде ще живеем? Предстоят ли наводнения в следващите десетилетия, например? Трябва ли да си правим къщи по-нависоко? В кои райони? Значи, рано ли ни е за такива теми? Да мислим ли сега? Не, тези теми са абсолютно адекватни и то трябва да се мислят. Даже аз бих казал, че сме закъсняли вече с това мислене, тъй като затоплянето ще продължи, въпреки всичките усилия, нали, които се полагат, то няма да спре, което означава, примерно, по-силни извалявания. Както виждате, миналата година имаше две наводнения, по-сериозни, две различни части от България, по-миналата година също имаше. Така че този въпрос
въпрос трябва да се разглежда много сериозно. Сега в различни посоки, нали, може да се мисли. Ясно е, че примерно в ниски части, както бяха в Царево или на Ръпя, там в къмпинга, караваните бяха буквално в дерето сложени, въпреки че то е сухо, но при едно изваляване, нали, това може да се очаква. Тук ще бъде много важно работата, както казвам, с язовирите от тук нататък, защото ние ще имаме периоди без валеж и после период, примерно, с много силен, как се казва, може да изпълни половин годишна норма. Нали, което означава, че тази вода трябва да се регулира по някакъв начин. Тоест, когато, примерно, нямаме валеж, да се използва постепенно. Когато имаме валеж, тя може, значи обикновено тези обстановки, поне 2-3 дена преди това могат да бъдат предвидени, предсказани, да се освободи някакъв обем, след това този обем да се запълни с този валеж, един вид това ще предпази от към наводнение. България започна ли от такива наводнения, внезапни, много остри? Абсолютно. Пролетта. Абсолютно. Нали, тук говорим по-скоро за късна пролет, може би май-юни и периода някъде до октомври. Пак да ви върна, имам още минутка и нещо за жилищата. Трябва ли да си купуваме по-нависокото, приемно къщи в едно село? По принцип, да. Това е добра идея. Хубаво е да не сте до река. Нали, това винаги е добра идея. Да бягам от ръките. Да. Или от деретата, от ниските части. Така че от тази гледна точка, да. А край морския бряг? Край морския бряг пак зависи, нали, ако има дерета, е хубаво, нали, да не сте там, да е малко по-нависоко. Така че от тази гледна точка... Хубаво ли да се стремим да сме на първа линия, да си вземем вила на първа линия или да бягаме поне половин един километър навътре? Зависи какво търсите. Значи валежа, примерно в момента, който беше в Царево, максималните стойности бяха измерени в Странджа, т.е. навътре. Аз ви питам, нали, по-дългосрочно. Възможно ли е да се повиши нивото на Черно море? Не чак толкова колко. Значи то ще се повишава със сигурност, нали? Но не толкова фатално. Поне в нашия живот, докато сме живи. Поне в нашия живот, нали? Не. Да. Професор Ножаров, много интересен събеседник сте. Ще ви каня отново. Има много теми, които да обсъдим с вас. Благодаря ви много. Благодаря и аз. Благодаря и на вас, че избрахте денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.